Здравейте! Днес ще ви разкажа малко повече за утрешната промоция, която ще продължи от 2 до 6 май. Преди това искам да ви кажа, че имам не една, а цели 2 кутии, които после да разопаковам и в следващото видео може би ще ви споделя какво всъщност съдържат те. Сега да се върнем отново на темата утрешната промоция. Тя е изцяло на лилавата серия на Ina Essentials. Ще има артикули, които са намалени 30, 50, 33%, като медът, който е божествен, е 30% намален. А към всичко, което добавите в количката си от лилавата серия, може да се възползвате и от моя промокод, който ви дава допълнително 10% отстъпка. Ще изпиша кода някъде в видеото. Също така ще ви покажа и част от продуктите, които ще бъдат на промоция. Може и сега да го направим. Ще ги поставя ето тук отгоре. Може да ги разгледате и сами като сметнете всички тези продукти от стандартната им цена с това намаление, което виждате в момента, плюс още 10%, мисля, че се получава супер оферта. Така че не чакайте да свършат, а запазете в количката нещата, които искате, за да може още утре да се възползвате от тях.